Много е хубаво да се върна отново в България. Преди време работих с групата John Steel. Те имат нов албум, който се казва Freedom, а аз съм гост-вокалист в него. Поканиха ме, за да направим няколко концерта. Винаги ми е харесвало тук. Феновете са фантастични. Поканата от групата ми предостави страхотна възможност отново да се срещна с тях. John Steel изпълняват традиционен хеви метал, но го интерпретират по свой начин. Това ми харесва. Мелодиите, силата и страстта, която влагат в изпълнението. Ако харесвате класическия хеви метал, ще харесате и дебюта на John Steel. Това не е точно Iron Maiden или Judas Priest. Групата и дискът имат своя идентичност. Дълго време бачкахме с различни вокалисти и най-накрая завършихме първия си дебютен албум с един много важен за нас човек, Блейз Бейли, който ни е на сърце от кариерата си в Maiden. Имахме няколко варианта. Аз винаги го казвам, това е една много пиянска вечер, с която се гордея, защото писахме на няколко такива любими наши певци и един от тях беше Блейз Бейли, който се съгласи, хареса нашия материал и така записахме това, което в момента имаме като материал. Харесвам музиката им, а мелодичните части са много добри. Също така работихме много добре в студиото. Честно казано, идеята отначало беше точно така. Той да дойде да изпее каквото му подадем и да имаме просто неговия глас върху нашата музика. Но след първите две песни явно и на него му стана готино работата с нас. Когато дойде за втори път, записахме 5 абсолютно нови песни, които ние бяхме подготвили като инструментали. Имахме някакви текстове и вокални линии, но всичко се промени и се работеше в студиото, аранжираха се наново и се получиха едни съвместни 5 песни, които станаха много готини, с много готин заряд. И се личеше как с кеф работим и той, и ние за този крайен вариант. Freedom, честно казано, е по негова идея. Защото той, когато дойде да записва, беше готов с тематика за нашите земи, за траките. Преди да дойда и да записвам с John Steel, направих кратко проучване на българската история. Тогава ми направи впечатление, че траките, които са населявали тези места, са позабравени. Поне така мисля. И ако в Гърция смятат, че те са родина на цивилизацията, за мен траките имат не по-малка роля. Днес обаче тя е покрита с прах. Колкото повече откривах за древните траки и техните вярвания, толкова повече исках да направя албум за тях. Всички се спряхме на това, защото може да се тълкува по много различни начини. Като един от тях е Freedom, за първи път свобода на нашата музика, на бял свят, свобода на всичко, може да се каже, дори на момента всеки търси някаква свобода от това, което се случва, защото ситуацията не е готина за никой и така, Freedom. За мен свободата винаги е свързана с лични усещания. Това е да откриеш и да избереш собствен път в живота. Да следваш онова, което те прави щастлив, да имаш нещо, за което да кажеш, че това е нещото, което обичаш да правиш. Това е и начинът, по който искам да живея. Няма значение дали си избрал да си добър родител или певец в група, или заболекар, или доктор. Свободата е възможността да следваш мечтите си, да усещаш, че животът ти има смисъл. За мен свободата е лична. Възможността да следваш собствения си път. For what I did for all my
price, pay the price for what I did for all my life. Надеждите за Freedom са малко повече звучно за нашето име, за нашата банда и естествено да излезнем от България. Разбира се, че има шанс. За всяка група има шанс, особено като вярваш мечтите си. За нас една с бъдната неща беше това, което се случи с Blaze Bayley. Защо да не мечтаем да излезнем от България, да се занимаваме с музика. И една лична моя гледна точка, че тази слава, която ние искаме да придобием, все пак може да се случи с класически хеви метал, който за много хора е забравен вече, но за нас не е. И вярваме, че все повече и повече хора се връщат към него и искаме да продължаваме в тази насока. Това в интернет да го чете. Не измислих си го. Браво. Помнявам. Да. Около Blaze Bayley има една атмосфера, която до сега не бяхме изпитвали, не бяхме срещали никъде. Имаме много респект от него и научихме много за аранжимента, за постройката, дори на сетлист в предните няколко концерта. И страхотно се работи с него. Страхотен професионалист и отворен за всякакви въпроси, за всякакви теми. Ако искаме нещо да ни разкаже, да речем естествено от историята на нашата любима група, което е допълнителен стимул, страхотно, просто уникално с него. С времето осъзнах, че когато имам договор, съм ограничен и правя по-малко, отколкото ми се иска. Концертите са по-малко, имам по-малко албуми, не съм свободен да работя с музикантите, с които бих искал и харесвам. С контракт съм като в капан. Не разбирам младите музиканти, които се натискат за договор. Това е поробващо. Подписваш и не получаваш нищо. Работиш и не получаваш нищо. За мен е важно феновете да са близо до Blaze Bayley. Тогава вече имам нещо. Днес, ако подпишеш с мейджър, ще получиш средства, но за кратък период. В дългосрочен план оставаш там, където си бил. С нищо. Самият аз не желая да съм голям артист. Работя в андърграунда и няма значение дали излизам пред 100 или 10 хиляди души. Това не ме интересува. Интересува ме да мога да изпълнявам музиката ми колкото е възможно повече време. Причината да мога да осъществя мечтите си, да съм музикант, е благодарение на невероятната подкрепа, която получавам от феновете.